راك بشكل صدري ويصير لي واحلى لقدة мелисания в Кахо Каули. Асаляму алейкум! Втори опит за видеото на живо и искам да ви благодаря на всички вас, които следвате моята страница, които споделяте видеята и за които се надявам да са от полза на всички вас, иншалах. Също така искам да благодаря на жените, които участват в групата ми, която е само за жени. Ще кача линк към тази група. Всяка една жена е добре дошла да се присъедини към групата, където ще намери, иншалах, още много полезна информация. За какво се включвам днес? Имам няколко новини, но най-напред исках да благодаря на всички вас за това, че ме подкрепяте и че споделяте видеята ми. Също така искам да благодаря и на тези, които се присъединиха към YouTube канала ми, където споделям много повече видеа. Ежедневно качвам видеа, свързани с 99 имена на Аллах. И също така призовавам, ако има още сестри, които желаят да се включат и да ми изпратят тяхно видео с едно от имената на Аллах, то те са добре дошли. Няма някакви точни определени изисквания и критерии. Важното е да го направите от сърце, да имате познание за даденото име на Аллах и да може да се престрашите, разбира се, да запишете видео от 5 до 10 минути, което ще бъде публикувано в YouTube и в Facebook. Разбира се, трябва, както казах, да знаете за името на Аллах, но ако все пак решите да се включите и нямате чак толкова знания, то аз съм готова също така да ви помогна, стига да се решите, разбира се. И искам да кажа нещо друго, свързано с тези 99 имена на Аллах, които започнах. Ако трябва да бъда честна, не ги знаех и все още не ги знам всички 99 имена, но това беше стимул за мен, за да ги науча. И се надявам да бъде стимул за всички вас, които ги следят, също да ги научат и да се възползват от тази информация. Защото за да започнем нещо, то не е важно да го знаем и да го можем перфектно. Важно е наистина да имаме желанието да четем и да се учим. Когато имаме това желание, можем, разбира се, да постигнем абсолютно всичко, което решим, иншалах. Така че ако има сестри, които желаят да се включат, са добре дошли, могат да ми изпратят съобщение на страницата или ако ми знаят личния профил, също така може да ми пишат и там, иншалах. Друго, което искам да ви кажа, да, отбелязала съм си няколко подточки, за да не забравя все пак. Исках да обърна внимание на това, че получавам някои въпроси, но аз не съм човека, който може да даде отговор на всичките ви въпроси, защото за някои въпроси се изисква да се издаде всъщност фетва. Какво значи фетва? Това е когато група учени се съберат и има, да речем, даден казус и те намерят най-добрия подход, най-доброто решение за този казус въз основа на сунната и на Корана. Разбира се, мога да отговоря на въпроси, за които са давани такива фетуи, които въпроси 99% съвпадат с въпроса, който е бил вече зададен и на който фетлата е отговорила, но не мога да поема отговорност да кажа нещо, за което аз самата не съм сигурна и за което не съм намерила подходяща фетла. Ще ви дам един пример и се надявам сестричката, която ми зададе този въпрос, също да гледа, защото тя ме попита за това преди около 2 месеца и субханаллах, аз си казах, че ще й отговоря, когато имам повече информация, но така и не намерих такава информация. Тя всъщност каза, че е ученичка, не съм сигурна точно в кой клас, но да речем над 8 клас, и е трудно да си кланя намазите в училище. Защото е на училище всъщност и втора смяна, което е след обяд, някъде да речем от 12 часа, вечерта може би до 6, което означава, че тя трябва да кланя всъщност в училище поне 3 намаза, и то, ако е зима, обедния, следобедния и вечерния. Тя ме попита как мога да кланям намазите. За съжаление, наистина не мога да отговоря на този въпрос, защото, доколкото знам, закона в България е, че не позволява на момичетата да носите хиджаб в училище, а без хиджаб намазът е невъзможен.
Също така не знам какви са възможностите тя да си вземе и абдес, за да изпълни дадените намази. Но дори и да намери начин да вземе абдес, то самото кланяне пак остава под въпрос как ще го изпълни тя, когато трябва да сложи хиджаб и когато трябва да намери място, където да може да изпълни самия намаз Субханаллах. И това наистина е много труден въпрос. И затова към главно мюфтийство има комитет по фатуи и призовавам всеки, който има такъв или подобен въпрос, или друг въпрос, на който не може да намери отговор, наистина да се обърне към тях, да каже за този проблем, за да може те да издадат фатуа, от която да се възползват и други хора. Ако въпреки това не се пита, няма как да знаем отговор, няма как да знаем кое е най-правилното в дадената ситуация. И съм сигурна, че тази сестра не е сама в своите битки и в своите въпроси и трудности. Затова е добре да има колкото се може повече хора, които да се обърнат с този въпрос към съответната институция, за да може да се даде някакво решение по въпроса. Ако все пак никой не се обърне, иншалах, аз също съм готова да попитам и да ви кажа какъв е резултатът, защото действително това е проблем за израстващото поколение. То не е проблем само за момичетата. Разбира се, и момчетата могат да го почувстват като проблем, защото може да им е неудобно да се кланят, да намерят място за това и така нататък, дори да искат да го направят седнали, ако нямат възможност да кланят нормално. Това наистина са трудности, които иншалах ще намерим решение за тях. Друго, за което исках да говоря, е начинът, по който се представя исляма. Понякога хората не могат да разберат, че с критика и с намиране на грешките на другите, те няма да ги привлекат към исляма. Това няма да отвори сърцата им за тази прекрасна религия. И с позоваването на халала и на харама, на законите на исляма, те няма да ги придърпат към това. Преди Аллах да започне да изпраща заповеди и забрани на пророка Мухамед саллалаху алейхи ва салям, години наред той всъщност ги е привличал със своя характер, със своята доброта, с нещата, които са същината в исляма. Тоест, забраните са започнали много по-късно и много от вас може би това го знаят. Но в днешно време всеки един, който се насочи по този път, се събират група хора, които веднага започват да му правят забележки и да му казват това не трябва да е така, това не трябва да е иначе и така нататък. Тоест намират му кусури вместо да му дадат кураж, което е много жалко, защото това може да има всъщност обратен ефект. Когато видим една жена, която е сложила забрадка, да речем носи тесни дрехи или и се вижда малко коса и така нататък, вместо да я поздравим за това, че все пак е намерила коража, за да сложи забрадката, да й кажем какво е направила правилно, да я посъветваме по най-добрия начин, ние понякога я изкритикуваме, без да знаем на нея колко й е коствало това нещо. И разбира се, всеки с времето може да се подобри и се подобрява. Колкото повече знания има, толкова повече може да се подобри. Но това не става изведнъж и трябва да го разберем веднъж завинаги, че човек не може да стане перфектния мюсюлманин отведнъж и че такъв перфектен мюсюлманин всъщност не съществува, субханаллах. Наистина, просто трябва да се стремим всеки един ден да бъдем по-добри и по-добри. И аз имам кусури, и човека до мен има кусури, но ако си търсим само недостатъците, то няма да вървим напред. То ние ще се дърпаме назад вместо това. Затова, иншаллах, дано да успеем да си помагаме един на други. Новините, за които исках да ви съобщя всъщност, са свързани с идния месец Рамазан, който чакаме както по цял свят с нетърпение, иншалах, и в който се надявам да заслужим милостта на Аллах, да опрости греховете ни и да ни дари с дженет в степента Фирделс. Подготвила съм няколко курса всъщност за жените в моята група, иншалах. Подготвила съм 5-дневен курс точно преди началото на Рамазан в групата за жени, към която група ще поставя и линк под това видео. Може да се присъедините, ако не сте вече там. От 7 април до 12 април
ще публикувам различни видеа, може би ще имам включвания и на живо в самата група, в която ще ви обяснявам неща, които ви интересуват, свързани с постенето, свързани с различните ибадети, които може да правите по време на самия месец Рамазан. Така че, иншалах, да ви бъде от полза. Добре дошли сте да се присъедините. Също така, ако имате въпроси, може да ми пишете. Не знам дали съм направил правилно опциите, за да ви позволят да ми изпращате коментари. Ако съм ги разрешила, моля някой да ми изпрати палец или нещо такова, за да знам дали може да коментирате и ако имате въпроси, да ми зададете въпроси, иншалах. Другото нещо, което искам да направя, иншалах, и за което имам нужда всъщност от вашата подкрепа, искам да направя първият онлайн Коран курс за жени и за девойки, разбира се, който ще се провежда чрез Zoom и в който могат да вземат участие до 100 жени, иншалах. Ако се събере по-голяма група, ще намерим опция, за да се присъединят и повече жени. Курса си го представям да протича по следния начин: 2 пъти в седмицата, по 2 часа, да може да се преподава най-основното, за да може да се научим да четем поне Корана. Тоест ще трябва да се мине еливката, азбуката, как се изписват самите букви, как се свързват, как се четат и накрая на курса се надявам да можем да четем Корана, иншалах. Аз самата преди около 2 години минах по този път и беше онлайн. Елхамдулилах, ще съм вечно благодарна на сестрата, която ми помогна. И за съжаление, трябва човек да е постоянен в даденото нещо, за да може то да не се забрави. Затова искам това да е просто един уалейкум салам на всички, които се включиха. Ако имате въпроси, не се колебайте да ги задавате. Искам да кажа, че този курс ще бъде просто една основа, която ще ви дадем и с която, иншалах, вие ще можете да тръгнете по пътя, да можете да четете Корана, иншалах, след време да го разбирате, защото четенето не гарантира разбирането. С арабски е малко по-особено, може много по-бързо и по-лесно да се научите да четете арабски, но за разбирането трябва да се знае лексика, граматика, т.е. с времето трябва да се учат думите и как е построено даденото изречение, какво е значението и така нататък. Но иншалах си мисля, ако има такъв старт за много от вас, ще продължите по този път. Търся си всъщност учителка за този Коран курс. Ако имате познати или ако някой от вас, която е учителка и гледа и може да ми съдейства в това нещо, преподавала е Коран курс преди това, има материали, които могат да се ползват и онлайн, моля ви се, пишете ми. Ще се радвам да се включите, ще си спечелите иншалах садака джария, защото и ще си спечелите и много награди, защото курсът ще се състои през месец Рамазан, когато, както знаеме, наградите се увеличават многократно и ако за една буква от Корана се дават от 10 награди до 7000, то в Рамазана, или 700 000, не си спомням точно, то в Рамазана те ще бъдат дори повече и още повече, ако учите някой на това нещо. Аз, разбира се, ще асистирам с този курс и ще го подготвя. От вас се изисква само да преподавате на ученичките, иншалах. Наистина това е нещо, което искам да направя от сърце за всички вас и се надявам да намерим правилната учителка. Иншалах. Другото нещо, искам да организирам конкурс за всички дечица. Свързано е с 99 имена на Аллах, за които правя в момента всеки ден видеа. Искам да направя конкурс за деца до 15 години, които да наизустят 99 имена на Аллах, да ми изпратите клипче и едно от тях ще получи награда, иншалах. Повече подробности ще дам в друго видео, където ще обявя самия конкурс. Но се надявам това да стимулира и децата ни да се включат в това нещо и особено през месец Рамазан, дори да не ги знаят имената на Аллах, имат около месец и половина, за да ги научат, иншалах. Конкурсът ще приключи на Байрам, когато ще се даде и наградата на детето, което ще изберем, иншалах.
Така че, ако имате деца, сядайте с тях, започвайте да учите имената на Аллах и иншаллах ще си спечелите и вие, и то огромна награда при Аллах Субханаху ва Тааля. Една сестра ме пита кой ще води Коран курса. Както казах, не знам кой ще го води, който се отзове. Аллах, който изпрати по пътя, той ще го води курса. Разбира се, ако се свържат с мен повече сестри, ще изберем тази, която сметна, че е най-подходяща за това нещо. И се надявам Аллах да ми изпрати действително най-подходящия човек, както е правил винаги до сега. Ти туркиня ли си? Или дете си мусулманка? Не мога да разбера Кали какво ме пита. Не съм туркиня, родена съм в България и съм българка, елхамдулилах. Така че това е отговора на въпроса ви. Ако имате други въпроси, също може да ме питате. Тъй като свърших с нещата, които всъщност исках да ви кажа. Така че ако някой още иска да ме пита нещо, възползвайте се, сега е моментът. Иншаллах да ви бъда полезна с каквото мога. Имам и фенове, благодаря ви. Въпреки, че страницата е насочена към жени, радвам се, че все пак съм от полза и за някои хора от противоположния пол. Иншаллах да е за хайер. Ако някой друг има въпроси, ако ли не, ще приключваме, иншаллах. Много ви благодаря на всички вас, които се включихте. Ще се радвам, ако всъщност споделите това видео на вашите стени или в някои групи, за да могат повече хора да разберат за тези курсове, които предстоят, за това състезание за децата, което предстои. Така че наистина нека да популяризираме тези идеи и да се включат колкото е възможно повече хора, иншаллах. Бих желала да ме включите в групата ви в Месенджер. В Месенджер всъщност бях направила 2 групи за намаз. Ето това е нещо всъщност, което щях да забравя, иншаллах, да ви кажа сега. Благодаря ти, Милена, че ми напомни, като каза за Месенджер. В Месенджер бях организирала 2 групи за намаз, в които се учихме как да се кланяме и как да взимаме абдес. Групите и курсовете бяха по 7 дни и планувам всъщност да направя още една такава група в края на месец Рамазан, но тогава ще ви дам повече подробности. И този път обаче не мисля да я правя в Messenger, а може би в WhatsApp или в Viber, за да може да се поства в отделни групи видеата и в отделни групи коментари, тъй като последният път имаше недоволни, че има прекалено много коментари, но всъщност целта на групите е да има коментари, да има въпроси, да се изясни абсолютно всичко, което хората ги интересува. Но на който му пречи това и няма време да чете и коментарите, иска да получи само видеята и информацията, то сметнах, че е по-добре да има отделна група, в която да се поства това и вече ако иска може да чете коментарите, да се включва, ако не иска, добре дошъл е да се възползва само от информацията, която аз давам, иншаллах. Така че това е всъщност още едно от нещата, за които всъщност дори забравих да си напиша, а което е много важно, защото с помощта на Аллах се надявам да организирам още една такава група. Сега ще видя какво ми писаха. Как да се включим в Коран курса. В Коран курса може да се включите, като ми пишете, иншаллах. Всъщност още не съм го измислила, ако трябва да бъда честна. Най-вероятно, защото ще е в Zoom, ще трябва да се изпращат линкове и да, сигурно ще трябва да ми пишете, за да можем да направим някъде група, в която да се изпращат тези линкове, или пък ще ги поствам за малко в групата, която е само за жени, иншаллах. Най-вероятно ще направя това. Така че всичко е в момента в процес на организация и на мислене. Така че включете се в групата, която е само за жени. Там със сигурност ще поствам повече информация за в бъдеще, иншаллах. Така, какво ще ме питат? Че сестрата иска да ме пита дали по рождение съм мюсюлманка. Да, по рождение съм мюсюлманка, но не съм практикувала исляма първите
25 и повече години от живота си. Просто действително търсех това, което е за мен, търсех това, което ме вълнува и ме интересува като религия. Винаги съм смятала и съм вярвала, че има само един Бог за всички хора и съм го търсила чрез различни информации, религии. Чела съм за будизъм, за християнството. Като бях малка, четох Малкия завет, която беше една малка библия за деца с картинки. Им беше много интересно. Също така епизодите, които бяха тогава за Библията по телевизията. Много ги следях и ми бяха много интересни. И ми беше голяма изненада, вече когато бях над 25, да разбера, че всъщност тези пророци са и наши пророци. И че тези истории ги има и в Корана, Субханаллах. И че тези всички неща, за които говори Библията, се говорят и в Корана, като разбира се там са в най-изчистения и завършен вариант, алхамдулилах. И тогава разбрах, след като прочетох Корана, всъщност, че това е моята религия, това е което винаги съм търсила и се обърнах към нея преди около 8 години и започнах да я практикувам, алхамдулилах. И вярвам, че има много хора, които са като мен и искам наистина да могат да открият това нещо малко по-рано, отколкото аз го открих, защото може би щеше да си спестя много трудности, ако го бях осъзнала по-рано и много търсения. И за това правя всичко това всъщност. Я да видим има ли още въпроси. Питат ме какво е особеното през месец Рамазан и ибадетите и намазите. Иншалах ще откриете в групата ми. Ти си част от нея, Мила, така че благодаря ви за комплиментите. Как се казва групата, ще изпратя линк към групата, така че директно може да се включите. Също и тя е на бутона в страницата, заглавната страница, която е тук. Така че групата е лесна за откриване, но ще пратя и линк към нея, иншалах. Ако нямате други въпроси, ще приключваме. Благодаря ви много още веднъж, че се включихте и иншалах да съм ви била от полза. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракатуху.